Вие сте с ProCryptoG и ако все още не сте си направили регистрация в Binance, ето тук от този бутон. Обързайте, защото сега имам нещо интересно за вас да ви покажа и да се възползвате естествено, преди да сте изпуснали срока на кампанията и на промоцията. Binance дава възможност на вас и ваш приятел да спечелите ексклюзивни билети за всяко шоу от турнето. Виждате, на уикенд. Сега е уикенд, събота и неделя. Чудесно време, за да опитате късмета си и да се възползвате от тази възможност. Ако нямате Twitter акаунт, направете си, може да ме последвате също. Може да последвате и официалният профил на Binance. Препоръчвам ви го. Виждате, трябва да ретуитнеме, да тагнем приятел и да попълниме теста по-долу. Останете до края, за да ви покажа и верните отговори за теста и да имате 100% успеваемост. Така, ето, естествено, ретуитвам. Така. Тагвам реплей. Така. Аз съм в своя акаунт. Раздаване на билети. Уикенд, виждате. Спечелете билети. Така. Тук са условията. Ето как да се присъедините към Instagram, към Twitter, Facebook, YouTube и попълнете анкетата по-долу. Период на предизвикателството от 19 април до 25 април. Остават супер малко дни, така че побързайте. Тук са правилата и условия на победителя. Така. Да. Тук, примерно. Имена. Имейл или потребителско име в Telegram. Може да се свържи с вас, виждате им. Кажете ни защо заслужавате да спечелите. Как се казва глобалното турне на уикенд. Ето тук мисля, че съм подготвил за вас, за да видите. Нова информация, NFT сувенири. И от тук може да разберете как се казва глобалното турне на уикенд. Аз се връщам да попълна естествено своя тест и да участвам за билет. Раздаване на билети уикенд. Изпратено успешно самият тест и пожелавам успех на всички участници. Дано някой от вас да спечели билета. Благодаря за вниманието.